Здравейте, уважаеми зрители! Това е първата ни среща за месец юни. Аз съм Миглена Хаджипенчева, а предаването е Песни за душата. Днес темата, която ще обедини всички песни, избрани да звучат в това издание на предаването, е приятелството. Конкретният повод е Международният ден на приятелството, 9 юни. Той е обявен от Общото събрание на ООН, като идеята на Световната организация е да стимулира приятелството и между хората, и между народите. Ние също подкрепяме тази идея. Ето защо днес в Песни за душата акцентът е именно приятелството. Представям ви вокалните групи, които в следващите 30 минути ще пеят за него, за приятелството. Днес Песни за душата ще започне с песен в изпълнение на формация Ноктюрна от Дупница. След това очаквайте и изявата на мъжка вокална група Стил от град Белене. Днес в Песни за душата ще слушаме и група за шлагерна музика Минаха години град Искър, група за стари градски песни Село Червена вода и група за градски песни Сбъднати мечти Село Ветринци, община Велико Търново. Още Цицерон е казал: приятелят, това е нашето второ аз. А една българска поговорка гласи: кажи ми кои са приятелите ти, за да ти кажа кой си. Аз няма да се впускам в дълги разсъждения върху изреченото, защото всичко е казано по най-добрият начин. А и защото сега, точно в тази минута, възможно най-скоро ми се иска просто да кажа: здравей, как си, приятелю? Здравей, как си, приятелко? Как добре ми я караш? Още ли вятър гониш към някой бряг? Кажи ми. Здравей, карам я някак си. Даже страхотно я карам. Животът ми вятър на мелница, миг подир миг, да ми те троши. Налей ми чаша старо вино, стари мой приятелю. Махни с ръка и дай на вятър злото забрави. Налей как си, приятелко, как добре ли я караш? Още ли виждаш съня си своя град? Кажи ми. Здравей, карам я някак си, даже страхотно я карам. Пресичам чужди пощади и търся вас. Търся вас. Уви така стоят нещата, стари мой приятелю. Махни с ръка и дай на вятър злото забрави.
мечтам тази нощ ще толкова срещна, не че ни добър ще е деня, за да поремем две посоки своя път. Щом тази нощ ще толкова срещна, не че ни добър ще е деня, за да Днес в Песни за душата говорим и пеем за приятелството. Темата е наистина близка до всички нас и вярвам, че ще ангажира не само вниманието ви, но и чувствата и мислите. Защото всички мисля сме наясно. Приятелството е безценно. Ще си позволя тук да приложа и казаното от Софокъл по отношение на приятелството. Да отхвърляш приятеля си е все едно да отхвърляш живота си. Тук бих искала да ви разкажа една арабска легенда за приятелството. Двама приятели вървели през пустинята, но по пътя избухнал спор и единият зашлевил шамар на другия. Пострадалият без дума да обели, седнал и написал на пясъка: «Днес моят най-добър приятел ме удари». Продължили напред и стигнали до един оазис, където влезли да се изкъпят. Оскърбеният приятел внезапно започнал да се дави, но навреме бил спасен от другаря си. Когато се е посъвзел, грабнал камата си и написал на един камък: «Днес моят най-добър приятел ми спаси живота». Заинтригуван, приятелят му го попитал: «Защо, след като те нагрубих, писа на пясъка, а сега пишеш върху камък?» Засмян, другарят му отвърнал: «Когато някой добър приятел ни засегне, трябва да напишем това на пясъка, където вятърът на забравата и прошката ще го заличат». Но от друга страна, когато ни се случи нещо голямо и прекрасно, трябва да го гравираме на камъка на сърцето, където никой вятър не може да го заличи. Thank you.
приятели, мои приятели. Стар тютюн и стар приятел са всякога по-добри от новите, е казал Любен Каравелов. Разбира се, ние не бива тук да се заблуждаваме, че приятелството е лесно или пък всякога възможно. И старото, и новото. Понякога може просто да ни се прииска да се обърнем към самите себе си. Ето една по-различна гледна точка за приятелството. Да ме за
Международен фолклорен фестивал Еврофолк Черно море. 15-то издание на фестивала ще се проведе от 19 до 24 юни 2019 година на територията на южните черноморски селища Царево и Китен. Организаторите от Еврофолк Академи и Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕА очакват за участие хиляди радетели на стародавните фолклорни традиции и пазители на културната памет на различните етноси и нации. Заповядайте и нека фолклорът бъде с вас! От 27 юни до 7 юли 2019 година бъдете част от 11-ти Европейски шампионат по фолклор Еврофолк, ежегодно провеждан в едни от най-красивите селища на българското Черноморие – Несебър, курортен комплекс Слънчев бряг, Бургас, Поморие, Свети Влас. И тази година фолклорната надпревара ще включва образци от съкровищницата на европейския фолклор – класни и завладяващи изпълнения. Благодарна публика, престижни награди и телевизионна слава очакват най-изявените участници. 11-то издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк ще се проведе под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, официален партньор на ЮНЕСКО. Заповядайте! Идентичност, многообразие, толерантност. По това мото предстои да се проведе 9-то издание на Световния шампионат по фолклор World Folk. И тази година концертните изяви на участниците ще се превърнат в неоценим извор на познание за световното фолклорно наследство. Деветият Световен шампионат по фолклор ще се проведе от 21 август до 1 септември 2019 година в едни от най-живописните български черноморски селища – Несебър, Слънчев бряг, Бургас, Обзор, Поморие и Свети Влас. Заповядайте и нека бъдем горди с идентичността си и толерантни в многообразието. Шестнайсти Черноморски събор Еврофолк. 4-9 септември 2019 година. Царево, Китен, България. Участници. Хиляди певци, танцори и музиканти от стотици български и чуждестранни фолклорни колективи. Черноморски събор Еврофолк е със състезателен характер, част от музикални празници Еврофолк и се провежда под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, официален партньор на ЮНЕСКО. Заповядайте и дайте своя принос за запазването и разпространяването на фолклорното наследство. Нека заедно да запазим жива родовата памет и осъществим на дело приемствеността между поколенията. Разполагаме с още време, така че продължаваме по зададената за днес тема в Песни за душата – приятелството. Припомням, конкретният повод е Международния ден на приятелството – 9 юни. Затова сега предлагам да продължим с още една песен, посветена именно на приятелството. За вас, приятели! Yeah.
мрака да вдигнем тост. С тежко вино тук за всеки гост. Виното е сладко, не горче, само с приятели добре. Виното е сладко, не горче, само с приятели добре. Приятели, не сте сами, отъм горим жите ни. Приятели, не сте сами, отъм горим жите ни. Приятели, не сте сами, отъм горим жите ни. Надявам се, приятели, че и днес се чувствахте добре с песни за душата. Благодаря ви, че бяхте съпричастни към случващото се тук. Сега остана време само за една финална песен, с която ще призовем: обичайте се, хора! Запазете хубавите си впечатления от преживяното днес в песни за душата, възможно най-дълго или поне до следващата седмица, когато ще се видим отново. Завършвам с мисълта на американският писател Дейв Бари. Приятел е този, който знае песента на сърцето ти и може да ти я запее дори, когато си я забравил. Довиждане, приятели! Обичайте се, хора!